Здравейте, градинари! Здравейте от мен! Днес ще си насадим картофи в чували, обаче не точно както го направихме миналата година. Да, защото миналата година го направихме... малко ще ви обясним как го направихме. Не бяхме много доволни от резултата, наистина. Сега ще експериментираме по съвсем един различен начин. Да, доста интересно. Я да ни се веди към това. Елате да видите. Ние още не сме си подредили градинката, но и това ще стане. Заповядайте. Ето. Тук е мястото на събитието. Всъщност тази година няма да са в чували, както миналата година, а ето в тези приспособени конструкции. Пак нещо като чували, само че използваме... Да. Тук па се заврях в листото. Това от миналата седмица. Този път ще ги направим... няма да ви казвам как, само че са тръгнали. Ето ги. Ето и там. И тук трябва да има още, нали? Да. Аз тук разрових малко, тръгват и оттам. Ето тук се Другата седмица ще тръгнат всичките. Виж, тук има едно. Има, да, разбира се. Миналата година ги засадихме в малки кръгли чували. Опитахме се да намерим колкото може по-големи, само че не открихме. Това, което открихме обаче, че кръглите чували малко пространството... Малко се губи пространство. И тази година реших да намеря нещо, което да не е кръгло, да е примерно правоъгълно. И всъщност си купихме едни такива биг бегове. Вижте само за какво става въпрос. Това е огромен биг бег. Ето го. 90 на 90 на 1,50, само че ние нагоре височината 1,50 няма да я ползваме, ще я ползваме само около 50 см. Обаче, ако просто го отрежа и насадиме ако насадиме картофите по този начин, и той ще слегне. Затова трябва да направим една рамка. Както ви показахме преди малко. И само че криво-ляво тази рамка ще я сглобиме без някакви... Точни мерки единици. Точни мерки единици, старания тук няма да има. Хайде да се захващаме за работа. Хайде време. – 90 на 90 е основата. И аз си нарязах такива, ама не 90 на 90, 87. И сега от тях ще сглоба една квадратна рамка. За много време става. Без никакви усилия. Дори няма да се стрема да хвана прав ъгъл, защото няма никакво значение. О, Бени! Стават ли нещата? Стават ли нещата? Сега ще разберем. Малко по-голяма маса ще да е по-удобно, но нямам в момента, може да се счупя. Време и беше да се счупи. Ето я, почти квадратна рамка, не гониме никакъв прав ъгъл, не гониме никаква здравина. Сега трябва да изсложа крачета.
с Албена преценихме, че около 50 см дълбочина на този тип чувал е чудесна. Ето ги и крачетата. Дупче предварително с бургия, за да не се спука летвата, ако вкарам само винта. Не, че има някакво особено значение в тази ситуация. Ама за всеки случай. Ето, квадратна рамче с крачета става за минутки. Сега да опънем импровизирания чувал. Добре, хубаво де. Само че няма да ни трябва тази цялата височина, затова ще го прережа е така през средата. Дали е добре, не знам. Че това ще го захванеш после с стакера ли? Даже след секунди ще го захвана с стакера. Ще стане, да. Какво ще кажеш? Изглежда ми нужната дължина. Ако бях, аз ще го отрежа на това. По-късно, нали? Да. Много ясно. 3 пъти го режем, те го чувства. Много ясно този нож. Че някакви глупучите има вътре. Нищо. Аз сега снимай най-сложната част. Да видиме. Наистина. И бре, че размера съм оцелил, значи. Това е като някаква къщичка. Като го обърнеш. Супер. Направо може да си живее човек тук, гледай. Тя... Така, и сега, за да не... Като го напълним там с какво ще го напълним след малко, ще покажем, след мъничко ще покажем. За да не стане ето така чувала, да. Ще го закува. Да. Те неща трябва да се включат. Повишено внимание. Ами, през пръстите. Директно. Тук, ако си свършиш работата през пръсти, няма да е просто зле свършена работа.
Какво? Скобите свърши. Еми да. Винаги така става. Айде, сега търсиме скоби. Търсиме. Да идвам ли с теб да търсиме скоби? Не, аз ги знам къде са. В тази градина милиони скоби отидаха. Милиони! Ето ги скобите. Изключва се. Слагат се скоби така много пъти. Еха, какъв певец имаме тук. Чу ли го това пиле? Имаме си такъв някакъв музикант, такъв бухосинхронист, дето бръмчи долу. Да. Значи, не сме лишени от пилета и от бръмчачи. Ама бръмчащия е с два крака, който бръмчи с машина. Сигурно се чува. Това е вчера от ранни зори до днес, до този момент. Това почти не е спирало. В града има бурги и тук има косачи. Това е положението. След малко я ще коса, знаеш? На баща ми двора съм обещала да го коса. Какво след малко? На баща ми двора съм обещала да го коса. Добре. И последно. Ама дъното трябва ли да се захваща? То няма дъно, рамка няма на дъното. Ето. Да. Само крачетата и това. И отгоре, да. И отгоре. Държи опънато всъщност. Екстра. Да. Тя на обера майка и като ме видя предния път да го правя това нещо, и вика, искам да ми направиш и на мене да си държа на пролет разсада под него, не да го качвам нощно време по стаите. Ма викам, как така? Ами вика, слагам си разсада, вика, и ето така. Ами да. Ами колко хитро. Ще го обмислим. Го измислила баба Ленче. Да. Така. И сега се вземем с картофките. Хайде. Еми хайде ходим да ги засадиме. Гледай какво стана, докато се каним от този дъжд. Пак извънземни ще засаждаме, а? Ясно. Много ясно. Миналата година изобщо не беше такова времето. Толкова дъждовно. Трябва като засадиме картофите, да сложим и колците на доматите, махнем пръчките.
А такава конструкция ще сложим ли? Такава конструкция ще направим на всичките лехи. Против градушка. Миналата година, като си ги засадихме в кръгли чували, допуснахме следната грешка. Напълнихме чувалите така доста с пръст, сложихме картофите и ги зарихме 10 на 15 см и извадихме малко картофи. В интерес на истината, това ни беше един от така по-неуспешните експерименти, обаче сбъркахме. После видяхме, че и други хора правят същата грешка, вероятно инспирирани от нас, за което се извиняваме. Обаче картофите дори в чували пак трябва да се загърнат. Значи пръст, картофи, изчаквате ги да пораснат, още пръст, изчаквате и още пръст. Тази година обаче няма да го правим с пръст, поне нагоре, на дъното ще бъде пръст, а нагоре ще сложим слама. Сега това не е някакъв метод, който ние измисляме, обаче е доста по-лек. Виждам дори в полето и в градините, когато са равни, например Деси Владовска я видяхме скоро така, картофите на земята и отгоре слама, 10, не 40, 50, 60 см слама, картофите тръгват през сламата, много удобно. И тук сега, за да ни е по-лекичко и понеже имаме слама, ще направим същото. Само, че първо ще сложим малко пръст на дъното. Разбира се. Значи, може да го направим и на земята това нещо, само че при нас много наклонено. И в тази ситуация така е доста по-удобно и по-компактно. Така. Аз си мисля, че тези 10 на 15 см може би са добре. Може още малко. И с Бени седиме, смятаме горе-долу на този приблизително квадратен метър 16 картофчета ще сложим. Нали така? Да. Значи, нали картофчета? Пак ги спуснахме. Нищо де, това е добре, сега какво да направя? Днеска утре и гледай какво стана. Дано няма проблем. Стига де. И так му ще знаем. Само, че трябва да ги разплета първо. Нека ти. Е така отгоре. Стига де. Къде има ли някое ножче? Има долу на кладенеца.
така картофчетата. Ето по този начин. Нагоре сега ще сложим 10 на 15 см един слой слама. Като така, да не е много сбита. А пък хубавото е, че ако случайно някой картоф не ви тръгне, въпреки че нашите са тръгнали, може да разроите славата и да сложите друг на негово място. Трябваше да е суха слама, тези дъждове. Няма изсъхване. Няма изсъхване. Обаче колко е зелено, направо е разкош. Там не сложихме да изсъхне, да е суха. Това не е слама. Ще стане сено, ама. Действам малко по-внимателно, защото картофите са твърде прораснали тези. Да, самите им кълнове са нежни. Да, кълнове вече има и затова пазя кълновете. Ако не бяха така. А самият кореноплод на картофа клубен ли се казваше? Да. Много интересна думичка. Клубен ли? Да. Така. 10 на 15 см стига толкова. Сега ще ги намокриме. Хайде да полем. Намокрем обилно. Водата си минава през това, отдолу си изтича, проверихме. И не може да влезне сляпото куче, нали? Със сигурност ние тук си мулчирахме предварително, където ще сложиме картофите, да не избива трева, да не пречи, да не минават отдолу някакви гладни животинки. Да, не че няма за всички храна тук, ама за всеки случай. То валя, какво толкова мокро е това само. Да. И така, бързо, чисто, ефтино, лесно и удобно. И хубавото е, че като вадиме картофите, този път само е така бъркаш в сламата, шопа и картофи. Да. Дай Боже всеки му нали картофи така да има. А също най-лошо да видим какво друго може да се съди по този начин.
Ти да видиш. Така само се слама отгоре. Сладки картофи. Следващия път сладки картофи до година. Или пък не до година, ще видим. Свърши диетата. Да, точно така. Този път, миналата година, картофките бяха на 3 квадратни метра и ги сметнахме около 20 кг, което решихме, че това не е добре. Никак не е добре, но както ви казах, не беше много успешен експеримента. Тази година ще го направим по-добре. Значи за гърлене, задължително. Ето тези тук мъничките. Като пораснат 10 на 15 см, слагаме още слама. Те продължават да растат, слагаме още слама. Значи сламата трябва да дойде догоре. По този начин клубените или картофа, плода се образува във всеки нов пласт, точно така. Да. И би трябвало да имаме доста повече картофи тази година, но това ще стане ясно малко по-късно, някъде през септември. Да. Та нали имаше нещо след 100 дни? Нещо такова? 100 дни картофите, да. 90-100 дни. Остава да видим дали е сполучлив този експеримент. Стискайте палци. Ще ви показвам от време на време какво се случва с нашите картофи. За днес това беше от нас. Ако видеото ви харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за нашия канал, споделете се с приятели. Всичко това помага нашия канал да се развива. И до нови срещи! До нови срещи!